Знаеш ли, че ако пушиш една кутия цигари на ден, те ще отнемат 7 до 10 години от живота ти. Но ако само преминеш през цигарен дим, това едва ли ще ти навреди, нали? Ако изпиеш 1 литър вода, ще бъдеш по-хидратиран. Но ако изпиеш 1 литър вода на всеки час през деня, тялото ти на края на деня ще се интоксикира от водата и ще умреш. Така че дозата прави отровата. Така че технически погледнато аспартама в колата Zero ще те убие, но като всяко нещо си има допустима доза. Добре, че все пак хората са го тествали и то не само на 1-2 човека, а на 1,1 милиона човека. Допустимата доза на аспартам на ден е 40-50 мг на килограм тегло на ден. И на практика погледнато за един човек, който тежи 100 кг, това са 49 кенчета кола Zero всеки ден до края на живота му, за да има евентуално някакъв проблем. Понеже колата Zero е 99% вода, всъщност има много по-голям шанс да се интоксикираш от водата и да умреш много преди аспартама да ти е навредил. Така че може би нещата не са точно такива, каквито хората ги презентират в социалните мрежи. Запомни следното нещо. Страха се разпространява много по-лесно, отколкото истината.